Здравейте! Правим едно бързо включване, за да кажем, че дойдоха вчера нови видеокарти. Като вече, освен, че дойдоха още няколко 5080 Rock Astral на Asus и на Gigabyte, дойдоха Ino 3D, които ги чакаме от не знам колко месеца вече, като дойде 5090 на Ino 3D и 5080, като това са нови модели, които дойдоха и са една идея по-скъпи, но не много. За съжаление, тези, от които сте поръчали толкова много и все още ги чакаме, не идват и няма доставки на тях, но за сметка на това дойдоха една идея по-различни, с една идея по-хубави охлаждания, като са изключително производителни. За 50-80 вече няма какво да говоря. Знаете всички, че с DLSS 4, с изкуствен интелект добавени, но 50-90, както отново повтаряме, е някакъв абсолютен шедьовър и такава карта не е произвеждана до сега, тъй че си заслужава всяка една стотинка, която е инвестирана в нея, независимо дали е за гейминг или за сериозна и тежка работа. Това е от нас. Ще даваме апдейти при следващи доставки.